Уважаеми зрители, добър вечер, добре дошли на стадион Георги Аспаруховски, който го доведе тук за матч от втория кръг на турнира на UEFA Pro Cup. Безспорно празник за 30 000 зрители на стадиона в България за матча с избраниците на Димитър Димитров. Тогава се стигна до един равен резултат, който безспорно беше гордост за това, че беше постигнат срещу англичани Елин Топозаков. В състава на Ювентус има доста въпросителни с оглед на това, което обещаваше Анчелоти преди матча и с избраниците, които ни представи днес. Вратаря Едвин Ван дер Сар с номер 1, с номер 4 Пауло Монтеро, 5 Санди Олисек, 7 Джан Лука Песото, 8 Антонио Конте, 14 Джонатан Бакини за този матч. Напред Сершио Фу и Георги Иванов. Начало дадено от португалския трефер Жорже Мануел Монтейро Корадо. Лески срещу Ювентус. Втори кръг. Карло Анчелоти, треньора на гостите. Да кажем няколко думи за него по-късно по време на матча. Иначе трудно, още повече италианските отбори са така, как да кажа, много добре организирани в защита, но мисля, че нашите ще намерят верния път. Александров. Бакини срещу него и Санди Олисек изтича. Възможност сега за Лески. Мартин Станков фаулиран. Фаулиран е от втори картон, да. Бакини. Втори жълт картон, което означава, че Джонатан Бакини... Мисля, че справедливо решение на португалския трефер Монтейро Корадо. Аз лично предупредих моите колеги, познавам добре португалския съдия, че е безпощаден. Всяко ръкомахане или дигане на ръка, пък да не говорим за такива влизане отзад, се санкционира веднага с жълт картон. Мисля, че нещата ще са доста по-спокойни в нашия лагер. Съдийското решение, което определяме като справедливо. Тук нататък какво ще стане? Александров изпълнява назад към Пажен. Удар отдалече на Пажен. Получи съдията. Няма засада в тази ситуация. Дионисиев към Ингълс. Сершио Фу. Санди Олисек срещу него. Запази топката Юфу. Дионисиев. Изненадващо Чиро Ферара остана сред резервите днес, както и Марко Юлияно. Треньора Карло Анчелоти ги използва срещу Рома в неделя, когато Ювентус победи с 1-0, които просто могат да докажат, че в своите 32 участия в различни европейски клубни турнири с 6 завоювани титли, Ювентус е един изключително сериозен противник. Удар отдалече на Санди Олисек. Ето това беше много неприятно. Това беше много неприятно. 24-та минута. Далечен удар на Олисек и Ювентус повежда 1-0. Нигерийцът отиде да поздрави своя треньор Анчелоти, който предполагам се чувстваше това. Да видим ситуацията и можем да коментираме това, което се получи. Според мен е малко и шанс от страна на Санди Олисек. Добър удар, лъзгава трава, лъзгава топка и Митко Иванов не можа за миг да види топката и според мен е това шанс. Така, доста неприятно за нас, но така е в футбола. Явно този път Господ иска отбора на Ювентус. Вижте какъв удар от 30-35 метра. Не знам дали топката срещна крака на Пажин. Може, мисля, че не. По-скоро не, но... Това трябва да имаш доста голямо късмет, за да слезе това топка, но така е футбол. Топозаков отново. Сершио Фу има възможност да направи нещо. Не успя да се отвърне и да отправи удар. Мисля, че не трябва да бъркам. От него идват сериозни опасности. Ето го Зидан. Топозаков. Мистер Иванов отново. Имаше нарушение на Санди Олисек. Тъч трябва да изпълнят футболистите на Лески. Става Мистер Иванов, не е получил контузия. За момент останахме с друго впечатление. Виждам доста сериозни беди за Лески от футболисти с номер 15 Бириндели. Ето го отново с топката. И Снайдер в Италия.
И по този начин с гол на чужд терен Ювентус премина първия кръг на Интертото, след което безпроблемни мачове срещу руския род, своята изключителна класа. Не бърза се с изпълнението гостите. Говорят си нещо. Олисек ще опита отново удар. Много силен удар с десния крак. Бириндели сега. Ще стреля ли той? Да. Опасно към Александров. Сершов сега. Александров. Няма нарушение на Олисек според съдята. Топката е в гостите. Отпрати Олисек. И това е последният сигнал на съдята Монтеро Корадо. 3-1 за Ювентус. Някакво изречение от Станимир Стоилов за край. Как да кажа, това е по-класният отбор. Нашият отбор до някъде игра на върха на възможностите си. И мисля, че при повече шанс можехме да завършим наравно. Все пак ще сте от победата на Ювентус. Ще чакаме реванш и ще гледаме напред. Явно Левски е намерил правилния път. Трябва още малко, за да можем да се меним с